Както видяхте, вече почти 9 часа е 9 без 10. Днес е понеделник, добре дошли във влога. Аз започвам да снимам малко късно, в 9 часа, но всъщност днес станах 7:30 и заснех едно видео. Трябва да обработя друго за петък, тъй като още не е готово. И само набързо искам да кажа, че косата все още няма да я коментирам, тъй като в събота бях на фризьор, исках да си направя няколко кичури, защото преди имах, за да може косата да изглежда по-многоцветна, така като я боядисвам. Фризьорката ми направи доста кичури. Те са светли, руси. Аз моите тъмни корени просто изглежда удивително. Те от събота насам, като излизах навън, бях с шапка, така че сега това гледам да го държа извън фрейма, за да не се вижда толкова. Но това ще го правя до вечера. Мама ще ме боядиса. Та тогава нещата ще изглеждат по-добре. Сега отивам да едитвам и между другото, пак ги скъсих. Съжалявам, просто нещо напоследък съм в настроение за къси ногти, така че ги скъсих пак. А сега сядам да обработвам, тъй като имам доста неща. Вятъра навън е просто невероятен, не знам доколко може да се види от тук. Обаче е това дърво, голямото пред вкъщи, цял ден се криви. Направо се чудя как издържа. Пече слънце иначе, така залъгва, че е топло, но вятъра е студен. И, абе, есенно е. Аз също не съм излизала, така че не мога да потвърдя. Ама гледайте какво става. Как се огъва сам? Но пък добрата новина е, че успях да обработя видеото за петък и ще оставя линк към него долу в описанието, ако все още не сте го гледали. Ето така изглежда бюрото ми, когато реша да си гримирам или оправям. Слагам си огледалото на някаква кутия или нещо. И тук са фондютените, които използвам, основи, продукти за устни, четки. Всичките ми гримове всъщност са ето тук отдолу. Но да. It's a mess, it's a mess. Или с други думи, аз се гримирах. Косата ми е драстично по-различна от вчера. Доста по-руса, боядисах си корените и всъщност май не съм била толкова руса никога или всъщност бях първи курс в университета някъде. Не знам, харесва ми, но още не съм излязла навън да видя на светлината как ще е, но злато в косите 100%. Направих си няколко снимки, гримирах се по-различно и съм с различен обектив, тъй като въпреки яркото слънце навън, в моята стая някак си тъмно на камерата, си сложих други обектив, с който може да е по-светло. А грима, както казах, си го направих различен, с този не мога да доближавам толкова. Ето го грима, относително неутрално на горния клепач, малко кафява очна линия, спирала и зелено ето тук долу. Много исках да пробвам подобен тип грим. Се отдалечава. Отдавна искам да пробвам подобен тип грим, обаче все ме е страх, тъй като имам малки очи. Обаче мисля, че ми харесва как стана.
Ето това е грима, от който се вдъхнових. Естествено, номадската е доста по-уау. Има изкуствени мигли, отдолу цвета е по-син. Но аз реших да направя с зелено, тъй като имам зелено в очите и ми се искаш да изпъкне. Както видяхте, там грима момичето има изкуствени мигли. Та исках и аз да пробвам ето тези изкуствени мигли на Revlon. Обаче са ужасни. Значи те не идват с лепило, което не е проблем. Аз имам любимо лепило. Много натурални са. Точно каквото търся. Обаче в момента, в който ги отлепя от това око тук, и те са прави. И независимо колко ги увивам върху четка, или около дръжката на четка, или се опитвам да ги огъна с пръсти, за да могат да придобият такава по-извита форма, за да може да пасне на окото. Ами не искат и не искат. Седят си прави, това е. Сигурно 20 минути съм се опитвала да сложа едната. Не успях. Затова тези мигли са ужасни. Не си ги купувайте. Това са единствените такива, които съм пробвала, обаче са наистина ужасни. Седят прави тук, изглеждат извити. В сравнение с тези, които имам, например, на Ardell, тези са Natural Kita. Тези изглеждат така, понеже ги режа. Малко по-драматични са в сравнение с тези, обаче поне като ги отлепя и имат извивка, или просто като ги огъна с ръце или ги залепя за кратко, нали, без лепило, ги увия около дръжката на четка, те придобиват тази извивка и се слагат супер лесно на лицето. Тези на Revlon са пълен буклук. Просто не дейте да си харчите парите за тях, ако ги гледате и ви харесват. По-добре си купете на Ardell, спестете малко повече или похарчете повече пари за тези на Ardell, но тези на Revlon въобще не стават. Просто крайно съм разочарована. Днес навън не стига, че пече ярко слънце, ами духа вятър, и резултата от това е, че очите ми текат и не мога да ги спра. Не знам дали може да се види, но всеки грим, който пробвам да направя, ето кочната линия, просто заминава и очите ми текат от всякъде. И изглеждам супер тъжна и плачеща. Какво е това време? Не мога. Днес е четвъртък и аз излизам в града да свърша работа, имам да свърша доста неща. Така че днес ще ви взема с мен, въпреки че не знам колко ще снимам, тъй като ще ходя по институции наляво надясно, но да. Навън пече слънце и адски студ, просто не го разбирам как това е възможно, но хей. Както и пробвам един нов спрей за коса, да видим какво става. Днес навън е студено и вали. Ето ги соленките, които направих по-рано. Само дето е тук в този край, явно като съм месила, защото е останало повече масло и са поизгорели. Но ако не гледате тази част, бих казала, че са супер. А в момента ето тук пека втората порция такива. Те са с ким отгоре, понеже брат ми обича много ким, но аз обожавам. Ще как цвърчат. И разбира се, всичко това се случва под зоркия поглед на Руфас. Нали, Руф? Да. Мирише ли ти на вкусно тук? Гледаш гълъбчетата навънка. Сега стане тъмно.
Окей, може би не чак толкова. Някакси странно е, че имам смелост да записвам навън сега, но няма хора, които да ме гледат. Почвам на гости на една приятелка, знам, че аз шумно, но почвам на гости на една приятелка и аз ще взема да извънна. Ще се видим там. Здравейте, днес е събота и реших да започна деня, като ви покажа закуската си. Тъй като това е нещо, което направих вчера. Това тук са солети, домашни солети. Тези са с кашкавал и сол. Имаше и с кашкавал и ким, обаче тя ги изядохме още вчера. Това тук е енергийно барче. Изключително вкусни са. В него има, както се вижда, бадеми, има сушени плодове, има различни семки, тиквини, слънчогледови, има овесени ядки. Това е много хубаво. Както и сушени кайси, жестоко и двете неща са много вкусни. За закуска, сладко, солено. Страхотно е. И кафенце, разбира се. Кафенце с мляко. Това е закуската ми днес. Но много съм горда от себе си. Двете аз ги направих. Хлебчетата, които видяхте сега, които все още са зад мене и там на маста, са хлебчета с квас. Аз съм ги правила. Тези неща, които ви ги показах, с които закусих сутринта, са божествени. Енергийни барчета с сушени плодове и с различни семки и овесени ядки и бадеми. Много са хубави, супер засищащи, са идеални са закуска. Аз съм човек, който не закусва, казвала съм го не веднъж. Обаче на тези не мога да им стоя, само ги вижте. Жесток са. Също така в този влог ще има много храна. Просто го усещам. Може би сте забелязали, че до сега във влога има доста храна и общо взето нищо, кой знае колко интересно. Затова реших да го разнообразя, като ви покажа една пратка, която получих онзи ден, т.е. нали, купих си я и отидох да си я взема. Имаше страхотна промоция на сайта на BoxyBox. Не съм сигурна. Ще оставя линк към сайта, за който говоря долу в описанието, защото наистина не си спомням как се казва, но съм почти сигурен, че BoxyBox Beauty или нещо такова. Да, аз от известно време съм в търсене на нови четки, най-вече четки за очи, за очен грим, тъй като имам няколко и те общо взето са доста стари. И искам да обновя колекцията си, да разнообразя, да взема нещо ново. Поръчах си ето този комплект на BH Cosmetics с 11 четки, ако не бъркам. Беше на страхотна промоция от 30 лева, мисля, че ще оставя, както казах, линк долу точно към това. Да поръчах си ги в петък и те бяха тук в събота. Супер бях развълнувана. Те дойдоха в ето това. Така. Чанчката беше опакована в нейлонов плик. Вътре четките бяха опаковани в нейлонов плик, както и всяка една индивидуално. Пис-пис. Руфас, стига. Така, както казах, след като получих четките, аз само ги снимах за Инстаграм и след това ги прибрах тук, защото искам да ги покажа на вас и да ги снимам за влога преди да ги измърся. Сега ще ви покажа набързо четките. Четките са златисти, мисля, че така, може би отиват към розово злато. Ето ги тук. И вече започнах да ги губя. Както казах, четките са 11, има 8 четки за очи и 3 четки за лице, което е супер, защото аз имам четки за лице и тези не ми трябват особено. В смисъл, аз ще ги ползвам, но не е това основното, което търсих. Основното, което търсих, са различни четки за очи. И съм много щастлива, че в този комплект е съотношението именно такова. По-малко за лице, повече за очи. Няма да ви ги показвам сега подробно, тъй като искам да направя поз за тях, но са много меки, това го забелязах. Всичките са много меки. Много ми харесва, че са от синтетичен косъм, тъй като аз не харесвам четки от естествен косъм. Знам, че те са по-добри за определени сенки или за определени техники, но аз просто не обичам бодливите четки. Просто твърди са ми, бодат ми, не ми харесват, доколкото тези от синтетичен косъм са много приятни на допир. Както казах, тези са много мекички, много ми харесва. Тази четка най-вероятно ще я ползвам за маска за лице, тъй като това по принцип е четка за фондютен, но аз не използвам такава четка за фондютен. Но много ги харесвам за маски за лице, така че ако имате подобна четка, маски за лице се внасят страхотно. Има всякакви, от малка четка за вежди до такава, с която се размазва тук долу под окото. Има малка, тази между другото прилична четка за устни, честно казано, до е такава пухкава, с която да преливате цветовете, както и между другото тази четка, която е по-като молив, по-заострена, за да можете да слагате цвета тук във външната страна. Честно да кажа,
тази четка ме продаде, просто. Много са хубави, изчистен дизайн, а в интерес на истината са относително тежки. Тежестта им е по-към долната част, което ги прави много удобни за държане, като ги държите така по-към края. Има тежест долната част, много ми допада, много ми харесват, цветовете са супер. Сега ще ги снимам и за блога, тъй като искам да имам снимки, както казах, преди започна да ги ползвам и да ги измръзя. Утре ще се гримирам с тях. Вече 2 дена. Те седят и ме гледат и аз не съм ги пипала точно заради това. Искам да ги снимам преди да ги отипазя. Ще ги използвам утре, ще ги използвам тук седмица-две и се надявам да напиша по някое време през ноември пост за тях, тъй като ми е супер интересно да видя дали предлагат това качество, което аз търся. Сега аз отивам да снимам тези четки и мисля, че с това ще приключа влога тази седмица, околна черта този месец. Надявам се да ви е харесал, ако така дайте палец нагоре и коментирайте отдолу. Какво да коментирате? И коментирайте отдолу кой е домашният ви любимец, обаче като използвате емоджита. Например, ето аз имам котка, котенце. Така че ви ми напишете с емоджи отдолу какъв домашен любимец имате. Благодаря ви, че гледахте Судори. До скоро! Thank you.